да ги ремонтира. Какъв беше то спусти ремонт. Това е така, от... Не съм от тях, как да. Си ика? Другите, вътре е иглата, примерно, изцяло в една пиянска компания, тъй като действието се развива в кръчмата и всички са вече почти пияни и тя се опитва да си вдене прочуто я текст, дето всички дават съвети как трябва да стане. Се оказва, че иглата е щупена накрая и не може да бъде вдяната. Той е един от най-смешните моменти. Разбира се, прочутия монолог за жената, която искам да се отърве от мъжа си. Един мъж разказва как неговата жена постоянно го кълне, да пукне, да какви бяха тия жени, дето по трима мъже им измряха, пък аз цял живот не мога да се отърва от един. И така целият разказ, дето три пъти кола минала през него, пада от покрива на плевнята.